Здравейте, вие сте с Гега Лайф, аз съм Мия и съм тук, за да ви представя поредното Гега яко събитие, което ще се случи в Маймунарника на 8 юни от 19.30 часа. Разбира се, там освен гранд майсторския пънк на нашите хедлайнери Контрол, ние ще можем да видим и групите Млък, Пирания и Радула, които ще вилнеят на тази сцена на 8 юни. Аз сега започвам с 5-те традиционни Гега въпроса, които съм си записала тук предвидливо. И ще ги задам на Контрол. Здравейте! Какво е саундчек? Саундчек. Цял живот пробваме, чакваме и накрая се оказва, че никаква полза. Както беше 4 сопи и почваме. Ей, шес. Супер! Големи фестивали или яки клубове? Все едно. И големи, и малки. Важното да има такова, защото ние обичаме културата, но обичаме и бахора. Рок-н-рол или желязна дисциплина? Къв рок-н-рол, бе! Къв рок-н-рол, бе? Бой по Щерпака. С коя българска група обичате или искате да свидите? Аз по неща да свиря с български групи, защото ако кажем една, ще се обидат останалите. Искам да свирим с, примерно, украински групи, с азербайджански големи ансамбли. Какво бихте направили, ако Гегата беше във вас? Ама, Гегата е в нас. И ние сме в Гегата. Супер! Благодарим на Контрол, а ние с вас ще се видим на 8 юни в Маймунарника! Чао!